Здравейте, приятели! Днес ще снимам. И така, нека започваме. Сега вижте най-професионален скил. Сега ще ви демонстрирам най-професионален скил. Знам, че никой от вас не може така. Но ще го преживеете. Аз съм твърде добър за вас все пак. Да видите, че аз мога на CSGO. Никакъв приятел така тори се прави и не се прави на добър. Сега ще ви покажа, бе. Сега ще ви покажа на какво съм способен. Аз не мога само. Аз съм само про на Call of Duty. Аз съм про на CS. Най-скилът е FPS на годината. Аз съм про на всички игри. Всички FPS игри. И на Battlefield. Сега ще снимам тази игра, защото тя не е за скил, всички мръкат за скил. Трябва ако обичате да почне до лайката най-накрая, че ми омръзна вече. То не мое само... Аз се трепа тук, па вие нищо да не лайквате. Е, аман. Вече са и спимаста. Е, видяхте ли? Ана бас, че никой от вас не може. Ей, вижте какви пистолет, бе. Толко пари дадо за този шубан скин. И все пак... Глей! Абе, как му убил там, бе? Факен мега. Са изи кил. Фак ю! А, вземи, бе. Защото накрая ще ги лам бигло. Аре, пушах бе, досах се. Сега вече им беше края. Не са им накрая просто. Трябва ви ебам майката. Сам, че псувам на момента, ви кажа. Само ми разпортите чанала заради това ще ви еба, братче. Деба, това си беше само моя скил. Ти гледаш. Ти е една рада. Ето, бе, мен съм е там, къде трай на мен лице. Тихо е подлога. Е, видяхте ли, бе, видяхте скил, бе. Това с мое по-време, ама сега за феновете тук, да не съм твърде добър, че ще вземе си сега. Това майката, бе! Не, ядосах се вече. Това взимам джобно автомат. Еба майката, бе, цял пълнител и тези. Аре, вземем като си на този дъл. Дей джобни автомат, бе си подал от твоя за този. Ей, плъна трошок мен ще ми се прави, бе. Ей, те бъде. Аре, вземем тази кофа, бе, мангал. Това ще ми покажа, бе. Оръжие на света. Аз ще взема на крайния автомат, чок и омразва. Аз съм много добър предвид, но сега ще съм закрял, иначе ги пуцам ги правя. Бъкти бе. Дразни ме, вече той джобен автомат. Глед темка фала, глед темка скилз. Ага, видяхте ли? Никой от вас не може така, бе, ей. Как ще видите, бе? Ти! Мамка от тъйба! Без пушката!
прави кога не трябва, бе. Какво ми се прави пъти на Сент Париж, бе? Какво ми се прави на Сент Париж? Само един Сент Париз. Бе, какъв изглед трябва си, да играеш с автоснайпер на Deathmatch? Аз това не знам, просто това не знам. Ау, то са защото 5 плънки. Е, представи ли той дава? Гледайте, как знаете, че е там, бе? Гледайте това. Мамо ти това. Лукер с лукера. Гледай ми. Че малко ги пява, че се ядосвам вече. Гледайте, бе, какво ми соли като са твари ми са птиски да го бъдам. Вземи това, бе. Как? Аре! Виждате ли какво се нарича скил, бе? Виждате ли, бе? Това е скил, братко. Аре! Аре да излизам, че да не ги садна. Твърдо съм добър. Айде! Амаха! Са! Нямам, че много ви хареса този клип, ще снимаме още такива клипове. Ардо, следващия път сабскрайбнете и пишете някакви коментари. Искам лайкове. Искам повече сабскрайбове. Повече сабскрайбове искам. Още сабскрайбове. Значи искам лайкове и сабскрайбове. И ще снимам още. Аре,